Много ма дразни, като чуя някой да казва, фитнесът е много неблагодарен спорт. Или тренировките, аз така го възприемам. Тренировките в фитнеса или извън него са неблагодарни. Що? Защото като ги спреш и излизаш от форма. Вау, колко странно, не тренираш и излизаш от форма. Аз съм 100% против това твърдение и никога не съм смятал, че е вярно. И не съм го наблюдавал при мене, не съм го наблюдавал и при обкръжението ми от трениращи. Като какво имам предвид? Ако, особено за хората, които тренират от малки, още от тинейджърските години или даже преди пубертета, знаят, че даже и да спреш да тренираш, поради една или по друга причина, веднага след това като започнеш, буквално в рамките на месец и нещо-два, си отново във форма и със същата сила. Как може тогава това да е неблагодарен спорт? Никой път не съм го приемал за спорт, просто тренираш, защото искаш да тренираш. Как е възможно това нещо да е неблагодарна дейност, при положение, че това ти остава за цял живот? Мускулната памет наистина съществува. Има такова нещо като мускулна памет. И особено хората, които са тренирали през тинейджърските години, при тях е още по-засилено. Защото през тези години тялото се развива, нервната система се развива и се адаптира по-лесно към това натоварване, в случая тренировките. Това нещо се остава за цял живот. Няма такова нещо като тренировките са неблагодарна дейност. Това е пълна простотия. Изпадал съм в няколко етапа, в които просто не съм можел да тренирам. Поради една или по друга причина. След това, като съм започвал отново, буквално той става като на магия наистина, обаче буквално влизаш в по-добра форма и си по-силен от преди това. Това е моя опит. Наблюдавам го и при приятели, които спират да тренират, обаче са тренирали цял живот. Особено през тези тинейджърските години са тренирали здраво. Всичките са във форма. И всичките са корави и силни и даже и да почнат да тренират отново по-сериозно, ще влязат в изключително добра форма, не само в добра. Как може тогава това нещо да е неблагодарно? Не е неблагодарно, изключително благодарно. Защото това нещо ти остава за цял живот. Това не е нещо, което просто си правил за един месец и тялото ти го забравя. Не е така. Особено ако си го правил, пак казвам, в тия ранните години. Това нещо ти остава за цял живот. Ако ще и на 30 и на 40 да се, ако почнеш отново да тренираш, веднага ще се върнеш във форма. Това е едно от най-благодарните неща, които може да направиш за себе си и за тялото си. Ако си човек, който е предразположен към това да иска да тренира. Сега, ако е човек, който не иска да тренира, да не тренира или да прави каквото си иска. Сега, има хора за всичко. Има хора, които са родени за атлети и за всякаква спортна дейност. Има и хора, които са родени за съвсем друга насока. Не е за всеки. Но ако човек реши да тренира и се тренира от ранна възраст, това нещо ще му остане за цял живот. Особено ако е тренирал здраво. Аз от това изказване, фитнеса, тренировките са неблагодарни, това нещо може да го каже само човек, който наистина не е тренирал. Или ако е тренирал, е ходил там, колкото да се залъже 2-3 пъти да дигне, да се сгъне бицепса и да си мисли, че е направил нещо. Само такъв човек може да го каже. Човек, който наистина е тренирал, знае, че това нещо се остава до живот. Наблюдавам го и при 50 и кусор годишни близки, които са тренирали през младените си. Тия хора са корави още. И ако почнат да тренират пак, една идея по-сериозно, ще са по-здрави от 20 годишните. Така че тренирайте се и не са, умирайте. Това е благодарна дейност. Тялото ви и вие сами ще си благодарите цял живот за това нещо.